В кадър си! А, така! Какво? Дай по-напред. Оп! Няма нищо, няма нищо! Няма нищо! Няма нищо, няма нищо! Газ, бефе, газ! По-леко! Дай си за жипката! Дай да направя. Леко! Къпът колона ли земята? Това ли си моя, подпровете колата за това обате. Да! Какво ще прави това? Само съм жипа. Малка дръж. Попиш ли ги? Няма ги. Тия аматьори. Почнай се. Бепа се изплаши нещо. Няма нищо, какво се Замръзна палцета. Мога да паднеш след километра. Само просто не искам мотора. Къде вече мъкам експеримент направи тук, а? Ляво, дясно, обаче не пускам мотора. Е, как? И не падам. Що ще направи да вече стожик? Това пето казвам да почине малко. Олджи! Олджи! Аз мотора ги правя, т.е. колата ги прави. Малко газно даш. Не там бе, има железа там бе, за себе и тебе. Като тръгне да познася и му даваш по-на газ и тръгва. Не е моё. Просто някъде да видиш. Задачка не, няма. Утре пак ще е в бокса, усещам. Аз мотора го правя, той с колата. Ивак пълен, ме. Стана обратно. За малко не спащаш шоверка. Ей! Кама има! Бордюра не му изкача. Там задрапва в кълта и... Хайде. Камера, камера! Камера, той знае. Това убима, ако въртне и така моя кола да умра. Много ме е жал. Ама че той нарочно прави така. Вече няма въздух. Върти волана обратно, не трябва да го върти. Трябва да върти в посоката, която завива колата, за да може да се върти назад. Той е малко грешка. Ти би ли го направил? Може да му покажеш как става? Мога да му покажа, обаче защо трябва да му покажам сега? Изкарай гелка при... Да изкарам да видиш какво. Ама моята е само зацепена. Само зацепена вече те. Само задния мост ще послужи. Няма, те са постоянно зацепени фабрично. Всяка тръгне да се върти, не може да я спреш, бе. Не може да направи такива обороти. Не може да направи, ама... Не мога да направи такива.
Няма да беляза. Трябва да има материал за YouTube, ти направи малко джунгаш. Пада ли го? Как? Легнал. Легнал до мотора. Лежат и си говорят. Браво, Еми! YouTube-то първа страница. Не се ли е взял под